Индустриален свиневът в Добричко предлага обезщетение за всяко доброволно заклано от стопанина си прасе. Това стана ясно на заседанието на областната епизоотична комисия в Добрич, която обсъди последните мерки за ограничаването на африканската чума по свинете. Въпреки драконовските мерки за биосигурност в големите ферми, опасността от заразата е реална. Забранено е по наредба 44, така наречен заден двор, да се извършва развъдна дейност, което на практика е факт. И то става. Ние нямаме заден двор. Той е разграден двор. По-голямата част от този брой животни са с неясен происход. Не знаят болни ли са, здрави ли са. Свинекомплексът в Козлодуйци е най-големият на Балканите. Около 110 000 е поголовието, като годишно се изнасят 240 000 прасета. Доктор Караманов е предприел алтернативен подход за справяне с кризата. Предлага по 250 лева обезщетение за заклано домашно прасе от 3-километровата зона около комплекса. Утре почвам кампания по изколване на животните, плащане, прибират си в резерва, докато още няма регистрирано заболяване. И те доволни, и ние доволни за това, че сме сигурни, подписват декларации, че повече няма да гледат. Трябва да се вземе решение в България поне 2 години да се забрани отглеждането на домашни свине в личния двор. Ново преброяване на домашните свине с активното участие на всички кметове на населени места ще предприеме областната епизоотична комисия.